Срамота! Здравейте, аз съм Шаро Хек, с мен е брат ми и Румен, който ще ни бъде гост в днешното футболно предизвикателство. Нещо не сте добре. Преди да започнем, искам да благодаря и на партньорите ни, които подкрепят тази поредица, а именно Puma България. Линк към всичките ми социални мрежи ще може да откриете долу в описанието. А сега мисля, че е време да започваме. А и да не забравите, ако искате още от тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате за канала, ако сте нови. В момента, както виждате, се намираме на баскетболно игрище, тъй като футболното е заето. И импровизирахме и измислихме нови предизвикателства за това видео. Като първи рунд ще започнем с вкарване на кош с крак. Втори рунд ще бъде по същия начин, само че някой ще хвърля топката и ще трябва с глава да вкарат кош. И за двата рунда ще разполагаме с 10 опита. Кой е първи? Хайде. Камък, ножица, хартия. Хайде. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Румката е първи. 1-0. 2-0. Това беше доста близо. 3-0. Се е по-близо. Се е по-близо. Една ще влезе. 4, да, още 6. 5-0. За малко. Кош. Седем, нула. Давай. Кош. Не знам. Айде, ако... Бонус точка. Няма. Едно нула. Две нула. Човек! Три нула. Четири нула! Какво става, бе? Ужас! 5-0. Кош! Тай, там беше вътре, там беше вътре. Колко е 6-0? 7-0, нямам думи, нямам думи. Три опита. А, та е много слаба. Та шеша влезе, ако беше по-точна. Последен. А, не. Еми. Браво. Ау. Мой само някой ще си цели. Само гради. 4-0. 5-0. 6-0. 8-1. 9-1. 10-1. И така, с само един кош от общо 30 опита, победител е Илян. И заради този един кош, умножен по 10, аз и Румен ще трябва да направим толкова набирания на лостовете, значи по 10. Тук Румен ме разсмя и си изгубих бройката и без да искам направих една по-малко.
Време е за втори рунд, където по същия начин, само че с глава. Едно. Нула. Две нула. Три нула. Четири нула. Тук много голямо значение има и как тя фърлят. Пет нула. Не сме! Шест едно. 6-1. 7-1. 8-1. 9-1. До за малко. 10-2. Аз съм. 1-0. А, 1-1, де. 2-1. 3-1. 1. Чакай малко, де, ти... 5-1. 6-1. Човек! Какво е това? Ти ми разви главата, стой! Не, аз нещо не виждам. Еми, румката бие за сега. Две. Искам да му ги даваш гадни. Защото мене ме... Нула, нали? 4-0. Искам го на нулата. 5-0. 0. Не! Добре. 7-0. 8-0. Десет едно. Искаш ли... Не, с по едно фърляне, кой вкара, просто другия бие. Е, да. Това е KO. Айде! А чакай, той беше първи. Ти беше пръв. Ей, измамник. Значи аз съм с 10 ковички, т.е. 20. Е, ти си на последно място. По, две, по 10? Тамън? Айде, отиваме да ги направим. Аз спечели първи рунд, Румен втори, време за трети рунд, надявам сега да го спечеля, че ми писна. Тук ще трябва да целим ето това шие, като то ще бъде поставено ето тук. Това да не ще го следят ето оттам. Първи удар. Ау! Тук от вятъра можеше да падне. Не, трябва да има докос. Тая за домати. Спирането. Браво. Селски век.
4-1. Имаме оцелване. Какъв резервен? Да. Ако нямаше завъртане на топката, ще го цели. 5-1. Не го пипна. Не. Пипна ли го? Не. VAR. Има ли докосване? Има ли? Дали бе? Дали. 6-2. Измамници. 7-2. Аз по-ще го прегледам. Добре, това се видя. 8-3. Да, 9-3. Последен удар. Ще има ли 10-4? Не. Случайно съм спрял записа на микрофона и от тук нататък видеото продължава с аудиото от телефона. Като в момента е ред на брат ми да оцели шишето, а след това мой. Само един път ли ти? Какво стана последните взех, че ги оцелих и завършихме наравно с Румен. Така че сега се редуваме на един изстрел, докато някой от двамата не оцели. Еми, Румката спечели. Значи един... С едно разлика ме, ти значи правят 10 цели, а той трябва да направи и ти колко цели едно, а той 3-20, да. Аз 10-120. Да. Давай. Заедно ли? Миналия път ми пи една топка в колата, да бия с аз на него. Да. Така хора, второто предизвикателство е да оцелим тези шишета в двата ъгъла, като за всяко шише имаме по 5 опита. Общо 10, но имаш право да оцелиш максимум 5 пъти едното шише. Ага. Така че ако искаш можеш и 10 пъти в едно да се целиш, ама... За малко, Румка. Много близо беше. Добре, 3-1. 4-1. 5-1. Знай. 6-2. Това направо го открити. 8-2. Ау! 9-2. Да, на този път си тръгнеш само с две точки. Това на гласи го казах? Добре. 10-2. Аз съм.
А, има напрежение третия. Едно нула. Две нула. И Румен така започна. Колко? Четири? Пет едно. Това шест ли беше? Шест едно. Още три. Брой се, брой се. 8-2. Още два опита. Може да поведе Румен, ама... А защо всички са целите в това, не мога да разбера. Ти с десния, той с левия. Аз па ще бия в другото. Последен. Аут. Само не извън игрището, моля ти се. Добре. По-леко ги бие. Айде! Момчетата каза, че е зализано, па не знам. Сале? Да, ти беше до шишето. Вие яр. Вие яр. Пусти на клип. Да. Спасихме те, нямаше да. Да, мерси. Не, чакай, сега играме още за това. Всеки по един удар. Всеки по един, докато някой има цели. Имаше леко докосване. Опитах се го предикнем, ама не стана. Другата е... Дай, Роналдо, тъч. Абе, това градата го откъсна, по принципа не знам. Това беше града. Измамник. Добре, брой си, защото падна. А хубаво, хубаво, не го така. Добре. Караме пак леко да прави. Малко по-високо. Айде. Аха, имаш, нямаш нищо, аз съм втори. Аз съм леко. 10 клика. 10 клика. Дай някак. 10 клика. Дай, остави. Хубаво ли, бе? Какви са тия клекове? Как пука. Като зайка. Добре, правим ли това от това? Сега правим това, къде някакта видя. Айде. Така, хора, започваме пети рунд, като тук ще трябва да целим шишетата само че от центъра, като когато е от тази тук страна, ще трябва задължително с левия крак и да се цели където си иска всъщност. Крака е важен, а от другата страна с слабия крак. Така че ще бъде интересно. За малко. Тук мисля, че сме на нулата всички. Не знам. По принцип да. Това беше града, града беше. Този път съм го завързал по-хубаво. Последна.
Тук виж оцели пък с него. Те, за малко. Още три опита имаш. Последен. Надеждата умира последна. С затворени очи, да. И сега гледаш, шишето пада. Човек трябва по-силна граша. Айде! Та е много силна. Ама чакай, намеря микрофона ми от тук, аз чуя какво ми пречи. Давай, Вас. Казвам тук. Откъде почваш? Да, отлево. Поне са близки. Една ти трябва, за да биеш. Само? Да. Еми, то никой нищо не оцели. Последна имаш, нали? Да. Тъч! Добре! За малко! Румка, десният ти е по-слаб от левия. Прекратяваме ти договора. Последна. Ето всяка влиза, ама... Приключи, това беше. Ако искате от центъра и който просто цели първи. Зволе, нищо няма да направиш. Какво ти казах? Е, само малко по-на така. Малко. Се вижда вратата. Тъч! Или! Да. Добре. Уплаши се. Дели. Аз ти... Хоумрън! Не, момчето вече е там. Срамота. Ле. Three hours later. Добре, тука по три опита. Yes! Е, поне една. Не можеш. Добре.
Добре. Нямаш психика. Не! И то втората оцели. Последен удар. Продължаваме или печели. Добре. По-близо. Откъде? Добре. Ай, от тук, от по-близо. Добре, да, от тук. Добре. 3-2, доволен съм. Биеме ли го? Айде. Е, сега вече напрежение. Първи пропуск. Гробна тишина от публиката. Пропуск. Виждам болката в очите му. Айде! Айде! Еми чат, спечелихме последното предизвикателство. Честно казано, нямам никаква представа какъв е крайният резултат. Понеже вече 2 часа снимаме. Вие сте наказани обаче. Аз мисля, че достатъчно беше наказанието да се опитаме да оцелим тия шишета толкова време. Брат ми сега ще се опита да направи някакъв лонгшот, който предполагам ще излезе извън терена. Nope. Та-да, надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, искате още футболни предизвикателства, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да се абонирате за канала ми, ако сте нови, и разбира се, да коментирате какво да бъде следващото или какво да има в него. Линк към всичките социални мрежи на Пума може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че бяхте с нас. Чао, чао и до скоро!